има работа, че вече внимание някакво пребърно общуване. Да знаете, цяло както се изира, накрая в последното полу. Да завърши проблем, сигурно това е като младите вече. На тази неделя има да се. Тази неделя, здраве, На кое место сега? Абе, чеки не е това. На 9-то место Зеленски да дадя разпорт за Маленски и Маленски са на 9-то и Зеленски са на 10-то. От 10. От 12 на Маленски са 14. Обежи, как цяло се разбраме тук, се дружиме, например, с наши пари, да е интересно. Kako nagrade smo na primer i da ne kao može i jutro da se ubera Twitter, kako se fajte na pravi. Ja to napravim jutro možemo prvo da peši jare. Već mi se ljudi kako se Na kraju pravično brate. Na kraju kad se završi футбол, ja ti na Марсело сите и маленьките деца се сбереме на неделя, се завърши проблем, че даймо нас пари утре. Се сбереме, се вземе две или ще учетме асистентите, душите от тия жицо. Сите заедно ще хватим от нас, ще се обере това и ще се дружим. Най-важно, ще слигаме, ще направим последната помощ. А той те писа слига, е? Не слигате? Ще кажем в дома и тук с облегчова. Това да се По-големи всеки там. И забавите и слигате и големите и Е, така, ти кажи от кой си задоволен играч. От кой не е задоволен, кой са най-добри. Най-добре може да го кажеш. Най-добре играч и доби, да много доби игрите беше прогласен. От Маленски ще беше това казва Дразово, добия финал. Продължаваме така и И дата видите, това паза много доби да тя направи. Видите дали е добре. Ударята ще биде на 3. Всеко има спас и тук, хората на 31 ден. Вече до този прав. Всеко. Това ще стане позиция и ще работи си така. Много добре, това ще кажа. Аз трябва да да направим На 32. на игнорна група, да сберем на ново, да сберем на Много няма бъде. Сега, прежде, за много години има да прекараш 60. Имаше да година живе. Всеки месец пенко. И друго, Чакай, да има още. трябва сега месец на знаете, че отиде 10, защото се подбалерате, да молите родителите, това се вода. Това да не биде в здрава сен. А с това иска да дойде водата, ти има пари за футбол. От и пари ще просто от 5 до 6 хиляди на дълго. Да, не е ми така, дето да е футбол. Или на маленьките им сега тя и на вас, да си платите родителство водата, за да може За спорт за след. Тази година, например, се облеквала от година, къде регата си направи. И аз си ударя, че се разури никой играч по маленки деца. Трета година може стадионки да прави. Една неделя ще разберем всички. Главен организатор ще биде Зоко, ще какво разбира Зоко. Тя направим на тази Добре. кое е се интересира, прави че стига за тук ли? Е, игра таблонет. Таблонет игра. Пуста. Аз хочу да договаря на това. Може да... Я друга трябва чо. Да, от блокавчето да играеш. Да, и так да нека завършим правенството, ще направим една неделя акция. Стига колективно. Мисля, че е малко спор да стигате, аз носи 3 км, ще даде комплекта си мен, трябва че тракторът ти работи, те ви се взем 2, мрежи има това първо. Много тъпки се разкладете. Вашето капитана за колко ще биде в Буйкаш, след това той ще се моля и да продължи това. Играйте е тук. Нека се вече старо. Само, а не знаете, моментално ще биде с отрева или да го бетонира. Ако има просто една шанса. Ама да према. Председател на место знаете, председател на царка на Дивна до Скопени, да се направи тази главна позиция. Тук до Старо Град. Не до октомвър, после избор да не е стара, разбира се.
Абе нека това, какво ти? Нека предимство. Няма шанс да Какво ще избор? нека октомври месец е това, а ако може, ако ще договорим, няма да бъде въпитаме, може да бъде изполитаме, тая е това, може да играете право. Ще го оставяме точно малко, това ще го направим моментално на правата не. Ще го поравним ние, тази трябва яка пада редовно, няма да побиди, няма да има няма да ги добре. Това трябва да ги да има за последното коло. Пред време, последното коло, например, играм го тук с мутър. И право завършине пред време, когато да люди стави, се спреват две едина тук и право се думат. Ще сликаме за едините от дете, от това плавно. И на вече се едина. След като се направим да се дружим. Има когато си гест, само да имаме ако трябва и след домовете ще видим. Бонзо. Коя опашка? Последното коло да ги завърши. Стане, ще го говорим, когато направим майкия да се отключат. Бива не е така. Завършиме футбол в неделя, трябва тук да се пристеме, ще договорим другата неделя, всички колективно изгледаме от блокаж. А дека игра на последното коло да сте? Тук дома слушате това кажаме. Време да може да се Много давате! Председател, договорим между нас и тези пети школи. Само да не е работен ден, може да сверим. Това ще е да пригледам. Ще го знаем това, ако последната досилно, значи и тази е тук и изпълнително тието. Тието време и двата ли е. Значи ще правим да бъде граши бито, и еднина значи двата. Това е аз си вика с двойте човек, си дал по 200 динара, тук на играчи си ще. Вила Джон, кой има жаба, всеки е профит, който ще се.